И здравейте хора, сега ще правим на клипче на Raybox. Дано да ви хареше. И сега в Raybox побързо. Какво става на тази Raybox? Сега добре, имена. Имената аз съм на толкова години. Не чак на толкова, но сега съм на 11. Рождения ми ден на 18. Добре, сега името. Гошко. Добре. И сега... Окей, всичко е окей. Гошко Руменов 896. Добре, че си размериме на други букви. Сега... Брат, номер ли иска? Номер. Ще напишем 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей, става. Какво е това? Ери, джойни ме. Брат, аре стига. Тази Raybox. Брат, станали. Роченки, моченки. Аре,
бега тук. Нещо влиза ми иска. Брат, аре стига бе, брат. Сега че си показвам лицето. Хора. Не знам дали го направим това видео, но ще ми гличва. И днес ще играем на стила Брейрот. Не съм много добър на стила Брейрот. Това ще играем да видим какви продукти има. Устройствия. Окей. И както хора, моля ви се натиснете този subscribe и лайк. Както аз ви казвам, това ми е първото клипче. И аз се казвам Гошко Руменов Емилов. Ако искате ме търсете на такова на YouTube. Моля ви се субскрайбнете и лайкнете. Ти брат, никой не ми субскрайбва и лайква на мене, хора. Значи добре, какво става? Ей! Не се вижда. Кой ме шляпка? Хора, аз искам да ви покажа. Ако има такъв някакъв евент при вас, виждате ли ми, аз съм най-тъпия скин. Искам да завъртите тази машина, да завъртите, че имате един point, защото има апдейт и лък. Какво е това нещо да се пада? И хора, сега искам да ви кажа, че трябва да ходите ето тук. Трябва да ходите на мачовете. От аз ходих на Бразилията и Бразилия победи. От OG Брейрот. Но Пизан. Ще се спавна Strawberry Elephant. Значи какво че се спавне? Cocofanto elefanto. Glorbo frutodre. Сега първото искам да ви кажем, ако сте на телефон и сте много добри, искам да ви покажем, ако е тук пред това колелото, можете да намерите ето това. Искам да изтечат тези минути, че се спълне същия Lucky Book е тук, къде ви показва с Mutation и повече Lucky. Ето. Виждате ли е тук? Не знам. Тук можем и да стилнем. Окей, искам да стилнем просто на мен. Брат! Добре, ледни да си ходим.
искам да вземем добре и род. Brr, pata. Да бъдем хайкепси. Ето колко хубави брейроди имахме. Както да знаете, всъщност аз не правим клипчета на PlayStation и такива неща. Това сега си го свалих. Това нещо аз сега си го свалих за да правим клипчета. Не знам как се казва, не го прочетох, извинявам ви се. Но сега не искам да се махнем от играта. Gold Brayrod, ей, noob. Брат Семи, защо това ми пише? Bandagini banani. Панджини банани. И сега искам хора да напишете в коментарите какъв брейрод вие имате да ми дадете от ясен порно. Вижте, брат. Вижте ми скино или на Please Donate да ми дадете Robux-оти. Аз съм нуб. Вижте какъв ми е скино. What the fuck, bro? Братаре, стига бе, Семи. Gangster Footep. Gold Brayrod, noob. Искам да сега хора, искам да напишете в коментарите най-добрия ютубър, кой ви е любим. Моя ютубър Кейлес Фолтен, Кейлес и Стейк, тия ми са много добри. Аз ги гледам на ютуб. О май гад! Не можем да го вземем. Нямам толкова пари. Вземи го, бе, брат! Вземи го! Дай, вземи го, просто го вземи. О май гад, аз трети 60 милион долара. 60 милион. А не па направо билион. Тролимер, къде тролимера? Това ми е много хубави брейрод. Вижте, хора, аз имам един секрет. Добре, хора, аз на PlayStation се казвам ето така. Вижте на лидерборда, там на Бразил, не виждате? Не знам как се казва това. Сега това е на телефона и аз съм пак от Бразил. И това дали го знаете? Винчи, май Винчи. И виждате ли това на Бразил, другото е тук. Пишете в коментарите, аз не знам как на английски как се чете, но малко знам. Съм на лидерборд на PlayStation. Да, съм много добър на PlayStation, да ви кажа, хора. Аз съм нуб на тук. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Хора, стана при нас много късно, да кажем. Искам да ви кажем сега чао, ама чекате нещо тук. Да видим. И хора от мен